Карагарен. Точно пък той ще бъде заменен, но дали сега може да изпълни своята Лебедова песен? Феноменално действа Карагарен, много технично и ефирно. Повален в наказателното поле, но няма нарушение. Продължава да лежи крилото в наказателното поле на Море. Виждате с колко футболисти наведнъж успя да се справи Карагарен. Виждаме отново как той падна в наказателното поле.